Кажи, аз съм спасен поради любовта ти на кръста. Няма какво да добавя на твоето дело. Кажи, аз съм спасен. Приемам това спасение. Кажи, няма да бъда спасен, защото съм вече спасен. Кажи, аз няма да отида на небето и тогава ще бъда спасен. Кажи, аз сега съм спасен. Кажи, сега съм спасен. В името на Исус. Кажи, вярвам го, Господи. Отдайте мощно ръкопляскане на Господа. Точно така. Кажи, това е за теб. Кажи, Исус, това е за теб. Кажи, Исус, това е за теб. Може ли да се изправите? Кажи, Господи, това е за теб. Ръкопляски, ръкопляски, кажи, това е за теб. Кажи, това е за теб. Кажи, това ръкопляскане е за теб. Кажи, това ръкопляскане е за теб. Кажи, в името на Исус, това ръкопляскане е за теб. Кажи, издигаме името ти. Издигнете ръци и кажете, издигаме името ти на това място. Единственото име, Исус, Него го издигаме. Да бъде прославено Неговото име. Издигнато, кажи, в живота ми. Кажи, святи души, издигни името на Исус. В мощното име на Христос. Кажете амин. Стойте така, държите ръцете си горе. В името на Исус точно сега изговарям възстановяване върху живота на този човек, който е катастрофирал. Там, на това място, където се намира, изговаряме пълно възстановяване. Ако има наранявания, в името на Исус да дойде възстановяване. Пълно възстановяване. Господи, благодаря ти за този човек, че ще оживее. Всичко ще бъде наред в името на Исус. Издигнете ръце. Татко, благодаря ти на това място, че всеки един човек ще получи своята свобода, своето изцеление. Благодаря ти, благодаря ти. Татко, благодаря ти. Изговарям изцеление върху душите ви. Изговарям изцеление върху телата ви. Всяка проклета болест да напуска телата ви. Проклинам тумори и ракове да напускат точно сега. Тумори и ракове да напуснат в името на Исус. Всяка болест, демонична болест, която врагът е донесъл в твоя живот, да напуска тялото ти в името на Исус. Може ли да сложите ръце на болното място, ако имате такова? Сложи ръка на болното място в името на Исус. Изговарям изцеление точно сега. Точно сега, точно сега, точно сега. Всяка болест да те напусне. Всяка болест да те напусне. Проклинам тази болест да изсъхне. В името на Исус изговарям изцеление от делото на кръста върху твоето тяло. Казах, изговарям изцеление от делото на кръста върху твоето тяло. Ти си изцелен чрез раните на Христос. В името на Исус, точно сега, изцеление върху тялото ти, изцеление върху душата ти, изцеление върху тялото ти, изцеление върху душата ти. В името на Исус, отхвърли тази болест. Кажи, отхвърлям тази болест. В името на Исус, кажи, отхвърлям тази болест. Кажи, аз съм изцелен преди 2000 години. На делото на кръста. Кажи, аз вярвам това, което Той направи за мен. И аз днес получавам моето изцеление. В името на Исус. Кажи, взимам го чрез вяра. Ще ми бъде добре. Кажи, болест, изпари се от живота ми. В името на Исус. Искам да се моля за хора, които имате проблеми в семейството. На ръба сте да се разведете. Някой от вас може би се изневери. Или не може да се понасяте, имате постоянно караници, изгнете ръце, искам се моля за семейства. Изговарям пълно възстановяване върху семейството ви. Пълно възстановяване върху живота ви. Пълно възстановяване в семейството ти. В мощното име на Христос. Всеки дявол, който се опита да ви развежда, да ви разбие семейството. Изговарям възстановяване. В името на Исус, разбирателство между мъжа и жената и децата. Да имате здраво семейство в името на Исус. Кажи, здраво семейство. Може ли да издигнете ръце? Кажи, Господи, прощавам на себе си за миналите ми грешки. Кажи, прощавам на съпругата ми, на съпругът ми. Кажи, прощавам на децата ми. Кажи, прощавам на комшиите ми. Кажи, прощавам на враговете ми. Кажи, прощавам на враговете ми. Чуйте ме, важно е да прощаваш, за да може и Бог да ти прощава, ако искаш изцеление в живота ти. Ако искаш здраво семейство, важно е да прощаваш, колкото и да ти е трудно. Кажи, прощавам на хората, които са ме наранили. Кажи, прощавам на хората, които са ме наранили. Кажи, в името на Исус, прощавам на хората, които са ме наранили.
Кажи, аз не ги обвинявам повече. Кажи, в името на Исус. Кажи, прощавам на хората, които са ме наранили. Издигнете ръце, издигнете ръце, издигнете ръце. Кажи, прощавам на човека, който ме нарани. Кажи, прощавам на хората, които са ме наранили. В името на Исус, изговарям изцеление върху тебе. Изцеление. Изцелението иде върху твоя живот, понеже си освободила прошка върху хората, които са те наранили. Била си наранена. Прощавай, в името на Исус ще дойде свобода върху живота ти. Ще дойде свобода върху живота ти. Издигнете ръце, издигнете ръце. Господи, благодаря ти. Кажи, прощавам на враговете ми. Кажи, прощавам на близките ми хора. Кажи, прощавам на близките ми хора, които са ме наранили. В името на Исус. Издигнете ръце, издигнете ръце. Кажи, изцеление върху животът ми. Свобода върху мен. Кажи, възстановяване върху семейството ми. Пълно възстановяване. Във всяка сфера. Кажи, във всяка сфера. Кажи, във всяка сфера. Кажи, ще ми бъде добре. Ще видя светлина в животът ми. В финансите ми. В семейството ми. В образованието ми. В бизнеса ми. В къщата ми. В домът ми. Кажи, ще видя свобода във всяка сфера. Кажи, ще имам добро бъдеще. Кажи, децата ми ще бъдат добри. Кажи, в името на Исус. Моя Бог е обещал велико обещание, че е дошъл да ми даде живот и той е изобилен. Във всяка сфера. Кажи, аз приемам този живот. Този живот е свързан не само с небето, но и с земята. Кажи, приемам този живот. Да ми бъде добре на земята и вечен живот на небето. Кажи, да ми бъде добре на земята и вечен живот на небето. Кажи, отхвърлям всеки дявол, който се опитва да блокира семейството ми. Издигнете ръце хората, които сте минали през трудности. Трудности. Постоянно минавате трудности. Имате чародейства и проклятия във вашия живот по някакъв начин. Може би наследствени проклятия. В името на Исус разрушавам всяко проклятие наследствено във вашия живот. Ако някой ви направи магия, разрушавам тази магия в името на Исус. Всяка магия да бъде разрушена, всяко чародейство да бъде разрушено. В името на Исус. В името на Исус. Вие семейство ли сте? Може ли да се хванете за ръце? Татко, благодаря ти за това семейство. Отворете очи. Изговарям свобода върху вас. Изговарям свобода върху вас. Всяка скръб да напуска живота ви. Всеки проблем да бъде решен в живота ви. Всеки дявол, който се опитва да ви краде радостта и ви нанася постоянно проблеми в семейството. В името на Исус заповядам всеки дявол да ви напусне, всяка тъмнина да ви напусне, всяка болест да ви напусне, притеснения да ви напуснат, страхове да ви напуснат. В името на Исус. Дяволът постоянно ви изпраща притеснения и страхове. В името на Исус заповядвам вън. Точно сега. Точно сега. Ще ви бъде добре в името на Исус. От тук нататък живота ви ще бъде различен. Ще се усмихнете. Бог ще възстановява усмивката ви. Бог ще възстановява радостта ви. Бог ще възстановява семейството ви. Бог ще възстановява финансите ви. Бог ще възстановява усмивката ви. В мощното име на Христос. В мощното име на Христос. В мощното име на Христос. Благодаря ти, че ти ще трансформираш живота ти. Благодаря ти, че ти носиш болката ти. Имала си някаква болка в живота. Не знам дали се е случило нещо или преминаваш през нещо, но тази болка Господ я поема. Предай му болката си. Той те носи на ръце. Той няма те остави, няма те забрави. Дишай, дишай. Аз се моля за теб. Дишай. Нека духът на Господа да изпълва душата ти, да изпълва ума ти, да изпълва сърцето ти. Мир и благодат върху теб. Мир и благодат върху теб. Виждам вяра в лицето ти, затова ти извиках. Не те познавам. Аз мога да видя вярата в лицата на хората. Вярата има лице. Ти получаваш за това, което си дошла. Ти получаваш за това, което си дошла. Ти получаваш. Издигни ръце и благодари на Господа. Благодари на Господа. Ще го видиш в твоя живот скоро. Ще го видиш в твоя живот скоро. Ела. Татко, благодаря ти за това момче. Благодаря ти за това момче. Благодаря ти за това момче. Имаш глад за Господа. Виждам, че имаш глад за Господа. Изпълвай, Святи Душе, гладът му. Нахрани гладът му. Изпълвай жаждата му. Изпълвай го, Господи. Господи, благодаря ти.
Господи, благодаря ти. Знаеш ли, Бог ще трансформира живота ти, ще те подготвя за нещо, което не си очаквал. Ще те подготвя за нещо, което не си очаквал. Планувал си разни неща в твоя живот, обаче Бог ги променя. Бог ги променя, понеже ти си мислил, че Бог ще го направи по твоят стандарт, по твоят начин. Духът на Господа казва: дошъл си, за да получиш. И не си случайно тук, казва Духът на Господа. Ще ти дам това, което не си очаквал. Прими го това. Прими го това в името Исус. Сети души, изпълвай го. Сети души, изпълвай го. Господ ще изпълва душата ти, ще изпълва духа ти. Ще започнеш да вършиш неща, които ще прославят Господа. Господ ще започва да ти говори чрез Словото си. Ще виждаш откровения в Библията. Господ ще свържи с хора, които не си очаквал. И Бог ще ти покаже, чуй ме, Бог ще ти свържи с заветни хора, които ще ти покажат неща, които си търсил. Ти търсиш нещо. Чрез тези заветни хора Бог ще ти покаже. Бъди в очакване, бъди отворен за Господа. В името на Исус, Не знам, обаче виждам те, че един ден ще служиш на Господа много сериозно. Ще служиш на Господа. В името на Исус. Демони на богохулство. Дяволе ти, който си използвал устата и да говори против Бога, заповядам да напускаш ума ти. Демони на богохулство. Развратни думи, които си използвал в главата и на това момиче. Демони, вън, излез точно сега. Излез в името на Исус. Излез от кръвта и излез от мозъка и в името на Исус. Демони на богохулство. Казах демони на богохулство. Богохулни имена. Излез. Излез в името на Исус. В името на Исус. Отвори си устата. Заповядвам демони на богохулство да напускаш езикът на това момиче. Демони, които сте използвали устата на това момиче да говори против Бога. Заповядвам да излезеш. Кажи в името на Исус, кажи: съжалявам, Господи, че говорих против Тебе. Кажи: съжалявам, прости ми. Кажи: отричам се от тези думи, които съм говорил срещу Теб. Кажи в името на Исус: съжалявам. Кажи: отричам се от тези думи, които съм говорил против Господа. Кажи в името на Исус. Кажи: разрушавам всяка дума, която съм казал срещу Бога. Кажи в името на Исус. Кажи: Бог ме обича. Той ми прости. Кажи: Той ми прощава. Кажи: Той е платил цена на кръста за мен. Кажи: има бъдеще за мен. Кажи: има спасение за мен. Кажи: аз не съм си изгубил спасението. Кажи в името на Исус: Бог ме обича. Погледни ме. Дяволът обвинява, че си вече загубена. Бог не те спасява, понеже си говори против Него. Това те обвинява, нали? В името на Исус. Това ти казва, нали? В името на Исус. Излез от очите й. Дяволи, излез от очите й. С тези очи си гледала нещо. Гледала си или порнография, или мръсни неща в интернет, защото виждам какво се случва с очите ти. Затвори очи. Виж какво се случва с очите ти. Виждаш ли? Гледала си нещо. В името ни се скажи: отричам се от това, което съм гледала. И от това, което съм казвала. И от това, което съм пипала. В името ни се скажи: отричам се. В името ни се. Може ли всички да повтаряте след мене? Аз съм сигурен, че някой от вас също е правил неща, които е правил това момиче. Кажи: отричам се от всяка лоша дума, която съм казал срещу Бога някога в гнева си. Кажи: отричам се от нещата, които съм правил срещу Бога. Кажи: отричам се. Ако съм гледал лоши неща в интернет, като порнография, като мръсни филми, кажи: отричам се. В името на Исус. Кажи: отрязвам всяко легално право на всеки демон. Точно сега. Кажи: отричам се от нещата, които съм докоснал, които са били неправилни, които са били чужди, не са били мои. Кажи: отричам се. В името на Исус. Точно сега. Кажи: дяволе,
Излез от мен. Напусни душата ми. Напусни умът ми. Напусни очите ми. Напусни сърцето ми. В името на Исус, кажи: Господи, благодаря ти, че ми прощаваш, че си ми простил. Благодаря ти, че не ме отхвърляш. Съжалявам, че говорих против теб. В името на Исус. Предавам помазание в живота ви. Предавам помазание в живота ви. Предавам помазание в живота ви. Нека Господ да ви употреби. Нека Господ да ви употреби в живота ви. Нека Господ да ви употреби в всяка сфера. Не само в Филиповци, в България, навсякъде. Изпълвай ги, Господи, изпълвай ги. Изпълвай ги с мощно помазание. Здрава връзка между теб и тях в името Исус. В мощното име на Христос. В името Исус. В името Исус. В името Исус. Неразделни. Неразделни. Неразделни в името Исус. За Господа. Неразделни за Господа. В името Исус. Помазвам ви да бъдете острие в ръката на Господа. Помазвам ви да бъдете острие в ръката на Господа. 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 Изпълвай, изпълвай. Да проповядваш със страст. Да проповядваш с жажда и глад. С нов дух. С ново помазание. С нова благодат в името Исус. Мощно, мощно. Да разрушаваш религия, да изкореняваш религия. Да съсипваш религия в името Исус. Някой, който отпадна от вярата, да се възстанови вярата ви. Да се възстанови страстта ви и глада ви и жаждата ви за Него. В името на Исус, възстановяване във вярата ви, в ходенето ви с Господа. Да се възстанови страхът ви от Господа. В името на Исус изговарям помазание върху живота ви. Помазание върху живота ви. Мощно помазание в семейството ви. Да разрушавате, да съсипате, да събаряте, да погубляте. Да градите, да съдите. Помазанието на Еремия да влезе във вашия живот. Помазанието на Еремия в името на Исус. Татко, благодаря ти. О, кораба баба баша ката раба катайс. Е раба бабро короша карамандайс. Е раба баба кораба сала рамандашая. Всяка издигната ръка да бъде докосната, помазана, благословена. Чуйте ме добре. Колко от вас вярвате, когато Бог изпраща слово и словото му никога няма се върне на празно? Колко вярвате на това слово? Чуйте ме. Всичко това, което ще докоснете, ще благоуспява. Затова внимавайте какво докосвате. Всичко това, което докоснете, ще благоуспява. Всичко това, което докоснете, ще бъде изцелено. Всичко. Да, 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 ето момче, ето момче, ето момче. Ти, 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 как се казваш? Ти, ти, не, не, това момче за тебе, за тебе, за жълтата фанелка. Видях, много ясно видях. Мога да видя лицето на вярата. Видях, че всичко това, което докоснеш, ще бъде изцелено, ще бъде възстановено, ще бъде благоуспешно. Затова, чуйте ме, издигнете ръце, издигнете ръце, в името на Исус, всичко това, което докоснеш, ще бъде освободено. Всичко това, което докоснеш, ще започва да търси Господа. Всичко това, което докоснеш, ще прослави Господа, ще издигне Господа. О, да, ще издигне Господа. Всичко това, което докоснеш, ще бъде изцелено, ще бъде благословено, ще бъде освободено, ще носи радост и утеха, и наслада, и почивка на всичко това, което докосваш. Издигни ръце и кажи: Дади, почивам си в теб. Кажи го. Почивам си в теб. Издигни ръце и пей го заедно с мен. Почивам си в теб. Исус, кажи го. Кажи го пак, кажи го пак, кажи го пак. Почивам си в теб. Кажи го пак, кажи го пак. Кажи го пак, почивам си. Кажи го пак, кажи го пак. Повече няма да губиш деца. Повече няма да губиш деца. Няма да абортираш, няма да губиш деца. Никой от вас повече няма да умре преждевременно. В името ни с това помазание ще струшава тази демонична смърт, която се опитва да те нарани цели 10 години.
името на Исус. Повече няма да губиш деца. Няма да губиш хора от семейството ти. Нищо повече няма да загубиш. В името на Исус помазвам те да живееш. Всичко твое да живее. Децата ти да живеят. Детето, което носиш в утробата, да се ражда здраво и живо в името на Исус. Помазвам те в името на Исус. Да бъдеш силна. Силна в името на Исус. И целени от делото на кръста. Дяволи, махни се от тялото й. Махни се от краката й. В името на Исус. Не само да ходиш, но и да тичаш в името на Исус. Съповявам всеки страх да ви напусне. Всеки страх. Страх от проклятие, страх от магиосничество, страх от тъмни сили, страх от хора, страх от провали, страх от хора, страх от хора, страх от провали, страх от демони, страх от безпаричие, страх от бъдещето. Заповядам да напуснеш. Страх от напрежение, страх от това да не загубиш живота си. Излез в името на Исус. В името на Исус, излез несигурност, несигурност. В името на Исус, страхове, излез. Страх от смъртта, страх от проблеми, страх от хора. В името на Исус, излез, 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 излез. Излез в името на Исус. Всеки дявол на мрак, вън в името на Исус. Всеки дявол на мрак, вън! Тъмнина, вън! Излез, излез, той те напуска! Излез, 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 той те напуска! Излез, вън, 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 вън в името на Исус! Излез от кръвта й, излез от ума й, излез от душата й, излез от емоциите й, излез, излез! Рани, рани, рани да бъдат изцелени, точно сега! Рани от близки хора, рани от близки хора, наранено от близки хора в името на Исус! Рани, изцелете се точно сега! Изцелени в името на Исус! Дявол, излез, излез! Вън в името на Исус. Изговарям изцеление, изцеление, изцеление в името на Исус. Изцеление върху теб. Изцеление, изцеление в името на Исус. Изцеление, депресия. Излез, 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 излез в името на Исус. Излез в мощното име на Христос. Излез, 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 казах излез. Излез, излез. Няма да умреш преждевременно, ще живееш всички си години. Бог не те изостави, той не те е забравил. Да, той те носи на ръце, той те носи на ръце. Той те обича, той те възлюби, той няма да те остави, той няма да те остави. Да, често пъти си си мислила, че той те изостави. Той не те изостави, той те обича, той те обича, да, той те обича. Възлюбена на Господа, възлюбена на Господа, възлюбена, той те приема такава, каквато си в името Исус. Проклинам тази демонична мисъл. Ти ще имаш най-добрият съпруг, най-добрите деца. В името на Исус ти не си грозна, ти си красиво създание на Господа. Ти си създадена по образ и подобие на Бога. В името на Исус. Името ти е записано в книгата на живота. Да, това е! Да, това е! Това е! Името ти е записано в книгата на живота. Този лъжец те мъчи. Той те мъчи, че си похулила Бога.